И сега се с... И ти ли искаш да снимаш? Мама, и ти ли искаш да снимаш? Мама! И ти ли искаш да снимаш? Я да пристигам. И ти ли искаш да снимаш, мама? И ти ли искаш да снимаш? Не. Искам ти да отидеш там, защото съм ти платила да се парсалиш. И че следващия път няма път. Обичам те! И аз те обичам.